Най-големият мит в онлайн бизнес средите и особено в България е, че за да избухнеш с 100 поръчки на ден и повече, трябва да решаваш достатъчно голям проблем на достатъчно голяма аудитория. Така, това не е вярно поради няколко причини. Първо, не всеки продукт решава проблем. Второ, не всеки човек купува продукти, за да реши проблем. И трето, хората купуват, защото си възродил някаква емоция в тях. Това е. Няма друга причина, поради която да купуват. Особено, щом става въпрос за disruption advertising или рекламите, които целят импулсивни продажи. Но този мит е така популярен, защото когато говориш за проблемите на човека, за нещо, с което той се бори, за нещо, което се опитва да реши от месеци или години, за нещо, което му дава чувство за недостатъчност, нещо, което предизвиква страх, болка, тъга и неудовлетвореност, това е един от най-преките начини да предизвикаш емоция в него. Но това са негативни емоции. И съм виждал в мастермайндите, в които съм участвал, хора, които целият бизнес е базиран на този фреймворк. Проблем, агитация, решение. Показват проблема, ръгат емоционалния нож, като карат хората да се чувстват зле, че имат този проблем, смъкват им самочувствието до нулата и след това им представят решението, което ще оправи всичко. Това е грешно на много нива. Първо, дори и това да проработи, хората после няма да се върнат да купят втори път, защото са те запомнили с гадните чувства, които си им насъдил. Защото те са били отчаяни на края на рекламата и не са имали друг избор, освен да купят твоя продукт. Второто грешно нещо е, че реално ти искаш да оставиш позитивно усещане в хората. Искаш да те запомнят, искаш да те препоръчат на приятели и не искаш да ги е срам, че са купили от тебе. За наше щастие, Homo sapiens сме еволюирали от такава точка, която може да изпитваме една широка, голяма гама от емоции, всяко от която има еволюционната роля да ни накара да действаме. Да, много хора действат поради гняв и страх и много маркетолози се възползват от това. Но има една друга огромна гама, както виждате, от емоции, които можем да използваме. Аз също съм използвал удивление, надежда, чувство за принадлежност, любопитство, национализъм. Национализма много работи, в България особено. Има стотици други комбинации от емоции, които може да използваме, освен страх и гняв, както правят много от хората. Да, може да имаме малко от тях, но в никакъв случай не трябва да са главната въздействаща сила зад рекламата. И когато всъщност осъзнаем, че хората не купуват само за да решават проблеми и не купуват само защото имат проблеми, ние отключваме безкрайен скейл за всеки един продукт под слънцето, ако можем да го заредим с емоционална история зад него. И това не става с този темплейт, който се преподава навсякъде. Проблем, агитация, решение, а става с нещо, което аз сложих от ментора ми, свързване, допамин, идентичност. Цялото това нещо го обяснявам в курса ми, който стана около 3 часа и накрая пиша VSL, който демонстрирам всички тези неща на живо и показвам как минава един ден от деня на копирайтер, който скалира бизнеса. Така че вижте описанието или ако гледате от YouTube канала, влезте в видеа и можете да намерите всичко това. Също така пишете на лично, ако искате помощ с някакви скриптове или консултации. Чао!